Здравейте, хора, върши в най-новия ми канал и най-новото ми видео. Завършвам се в Brawl Stars. От 5 месеца не съм играл тая игричка. Избирам си 8-bit и нека започвам малко на ранкет. Абонирайте се за канала да станем 10 абоната. И пишете долу в коментарите колко купи вие сте в колко левела сте в Fortnite и колко купи сте в Brawl Stars. Ако искате видео как играя в Fortnite, абонирай се и лайкни клипчето. Нека започваме. Мамо. Сега ще го получиш. Някой ми стил на кила или... А, не, никой не го е стил. Добре, той е идбите убит, нека ти... Добре... По принцип... Не, посмей. Посмей, ще ядеш крака. Не. Добре, взех кил. Чупиме волта. Майко, волта им е на страшно малко. На 19%, вече на 16%. Браво, аз вече на 15%. Аз нищо не правя така иначе. Ставам го на тях. Да, регачи примамката. Що за примамка е това даже? То нормално. Поне спечелихме. Нека дадем микс. Чакай малко, държи ми за някаква пропас. Я да го видим и то в пропас. Отиде тук, да я видим Франк. Бралска пропас. По-скин. Какво е това? Пишете долу в коментарите. Това не го разбира. Activate 53 лева. Никога няма да дам и за тази игра. Вижте, за Fortnite съм похарчил много. Мисля да поиграя малко в нокаут. Нека играем с Бол. Не. Нека с Колд. Пишете ви от кога играете Brawl Stars. Нека започваме. И нека започваме. Добре, но майко, ма колко малко съм. Кажи ми, че ще убиш. Убиха, ма. То човек барана. Убих. Добре, нека започнем следващия рунд. Пишете долу в коментарите какви игри искате да играя. Добре? Браво на нас. Аз нищо не правя. Просто докато завъртя едно кръгче, после ще ги ударя. Дам play again, защото искам на още една да играя това. После мисля на ония самурай, ако не знаете. Вече много е, не знам какво ще е. Ще разберем. Абе, братле, моята стратегия не използваш. Майка, стилна ми кила гъс, долен да умреш. Майка ти дай. Шматка. Така, нека продължим.
Абе, братле, виж сега хора. Докато дойда вече всички, ето, всички вече са убити. Докато дойда е направено завойче. Да, направо. Екзит, отивам в убито. И, както ви казах, новия самурай смаш, нека го видим. Кой ще представлява тая простотия или дали ще е хубаво? Пишете в коментарите кой мап ви е най-любим в Brawl Stars. Така. Просто тук ми е смешно. Бате. Не, почвам да бегам от другата страна. Да, той от... Добре, кил. Ще дай идея! Ще побъркам! Ставете един палец подкрепа! Добре, те такива златни топчици. Това е самурай! Аз помислих, че това жълто не е малките, като ги обичаш да дадат топки, ама това не знам кой ти да. Така, 46 точки имаме. Така. Yes, Victory, мачка е. Сега директно отивам в лобито. Целта ми е на мен 2000, на вас каква ви е целта? И пишете долу в коментарите как за тези тръфи боксове. Така ми се Зай Юнг, новия герой. Нючик, кой има това? Пишете този скин колко го ценявате от 1 до 10. Така, мисля да направим една игра на Soul Showdown от Map Market, ама не отказвам се. Давай надолу да е по-печено или не. Soul. И нека започваме. Буквално 5 месеца не съм играл и нормално 1-2 игри да съм направил Виктори. И така, хора, явно ще умра и хора, до тук беше видеото, само да умра и очаквайте част 2 и да, буклук. И чао от мене и ай, учете!